Здравейте хора! Днес ще направя видео на Сан Андреас. Знам, ще ви май искате на тая игра. Тя е старичка, през 2012 година е направена тая игричка. Сан Андреас и сега днеска на запис се опитам да такова крата. Дано тази записвачка сега къде записвам, дано да записва много, защото не знам. Така почвам играта. Ако искате на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала, ако искате. Има и камбанка също. Знаете си, няма да ви обясня. Така почвам играта направо. Сега да говоря. Сега с това говоря. О, не! Прекалено силно не. То да намаля. Айде де. Така. Когато играя тук фейскама малко ще се покрива. Така, кога такова. Защото бутоните са много малки и пръстите ми са доста голям. Това зареждане... Защо? Това зареждане го мразя. 2 часа. Мога ли да си играя без интернет? То може, ама не искам да го изключвам. Колко часа? 8:30. Сега ще ви покажа героя, какъв съм го направил, дано да не ми краше тая игра, ще не знам какво ще правя. Ето го и разбира се Его CJ. Его пича. Интернета няма да го спирам, защото знаете, като кача видеото трябва да се зареди, а и заради това. И нещо... Нещо да ми харесва, аз съм си пребал графиката. Какво става, бе? Що така? Сега като поставя записвачката нещо... Аре, сега не се пребвай. Мах се оказа да си махна този фейскам. Стой. Колелото си. Стигай. Слизай, бе, лузер. Слизай бързо. Скачай! Ще ви покажа героя сега след минутка. Само правя такова. И хора, ако искате на тази Сан Андреас, може скоро да стигне и до Сан Фиеро. То град Сан Фиеро мога да стигна скоро май. Като стигна там или в другия град по-готиния, къде е Торейно. Аз съм един път минал играта, няма майтап, само че не съм го минал на запис. Но трети път ще се опитам да мина тази Сан Андреас. Втория път не бях май записвал, не знам или бях, не помня и аз си. И тогава вече се нервирах, защото не можах да мина, а бех тъкмо накрая. Мисията за смог да таковаме не стана, нещо не ми гледае. Чеках часове и нищо. Нищо и да. Не знам, то фейскам трябва да го изместа, ако искате да видите картата. Ще го изместа и тук. Добре. Кажете дали фейскама, като го изместих сега така, дали виждате картата. Защото знам, ще искате да видите. Много тази карта. Само да не... Ама наистина нещо да ми засича, какво става? Не знам, нещо вече... Нищо. Май като пуснах. Искам ли какво става? Що така като пусна запис? Такова не знам. Виждате, че CJ няма коса, защото не искам просто да има. Махнах я. Ето, махнах я и сега е плешив.
Не знам, така на мен по-ми харесва, май. Не знам, на мен по-ми харесва, не знам за вас. Така, има зелено яке, такова... Тук, е това тук. Тинджирче ли е какво тук, само че не мога да го покажа. Зелени такива дънки, бели кецки, златен часовник. Чакай, някой ми звъни. Я да видим кой е. CJ, don't treat me like some worthless trash. I miss you, honey. Hey, baby, I've been busy, but finna come around there and make it up to you, alright? Това беше приятелката на CJ. Да. Какво ще ви кажа? Да. Вчера спасихме това момиче, това кресърчето там. Вие трябва да знаете, защото вие май сте играли тази игра. Аз от малък си я харесвах и не знаех тогава как казваше самата игра. И самото име на героя. Аз преди му виках потника на то. Тук къде игра с него. Защото не знаех как се казва. Искам да имам мисия вече предстои. Аре, стига да е. Аре, ще искам вече да такомба в Анфиеро, от другите градове. Айде, стига вече. Защо така? И виждате, ще имам доста пари тук. Тук отстрани имам яко пари. Мога да си купа каквото искам. С толкова пари. Стига само като не залови ония. То полицая Тейнпени, като ни залови, да не ни вземе много пари, ще не знам. И ще ни вземе оръжета и трябва тогава си купувам оръжие. То гаден негър, много го мразя то. Защо така са направили? Да ти взима оръжета. Това не ви ли дразни, ако вие сте играли? Мен това ме дразни да ми взима така оръжетата. Чакай да изместя тази тъпа камера, вече ще ми къса нервите и тук. До картата. Сега дотиваме на мити, защото само е така си говорим и... Вземе само на кола. Я тихо, бе. Те пък по-мрънкат. И както виждате, не ви показах май, но направих CJ с мускули, но мъсъл е нещо ли, какво? Му се сваля и аз не знам що. Ето. Иначе вижте, той е мускулест, ама нещо пак му върви над старото тичане. И вижте, като го направих на помпам, вижте хватките какви съм научил в фитнеса. Виждате ли? Ето. Ако не знаете кой фитнес е това тук в Лос Сантос, в играта ви говоря. Даже ще отидем до него. То е много близко този фитнес, даже без кола някой път. Да ме извиняваш, Швид, ама нещо. За една врата ще си оправиш. Аз нямам. Айде бе! Маймуната, ти си маймуна. Така. В този фитнес трябва да знаете един боксер оня. Оня с червените гашки и червените такова ръкавици. Тея. Такива. Като обувки, нещо подобно, не знам. Това. Ето тук негър крелдра. Това. Крушата. И от него се научи с тези хватки. Виждате ли? Ето, буквално са като него. Ето. Виждате ли? Виждате ли как се пази той като мене? С движение. Да знаете, ако искате да си направите героя на помпа и да се научите нови хватки на то пич тук, CJ Кара, аз съм си го направил готин. Идвате при то. И ето, почвате да се биете. Давай, ще сцепя. Ще сцепя, брат. И вижте, когато повалите врага си, го удра и така. Айде бе, защо не мога да покажа? Ето, с юмрук.
И ако искате да си го направите с такива мускули, ето как аз съм си направил моят CJ, може тук да дойдете, ако искате, или тук. Аз по принцип идвам повече тук. Не знам. Може и тук по принцип, ама аз много не. Паче, айде, ще се опитаме малко да направим CJ пак във форма. Ох. Не знам, може и да такова клипа да отрежа. Защото сега докато го направя и... Да, дано да стане. Добре, така. С такова, мисля, че вече го напомпах този пич. Спрях, защото ще е скучно и ще е такова. Ето. Айде стигаде вече. Колко тренирах и пак тича така. Ох, хора, знаете ли, повечето от пак няма вече да тренирам вече. Бегай, то CJ си е зле и това е. Какво да направя? Гледай сега! Гледай! Като излязах навънка, ето, сега си тича така. Сега си тича, ето, това е готиното тичане. Иначе си тича като така старото. Нещо вече не знам. По-това нещо се казва. Пишете в коментарите, дали така и на вас би се случвал такъв бък. Какво това? Бах ти бъга. Леле, майко. Леле. Аре да отивам да минавам мисии, защото отиваме вече да минаваме мисии и няма да ви губа времето, защото ще ме хейтите, защото само ходим на непълни стаи, не минавам мисии. Щом искате малко да такова ме игри, ще цъкам. Нямате проблем. Но къде да отидем? Аз имам при Райдър и при то грозен полицай негър Тейн Пени. Офисъл Тейн Пени, полицай по-скоро. Се казва, не офисъл. Просто тая игра е на английски. Аз се опитвам да си направя на български език. Аз играя от телефон, опитвам се да играя с български език, опитвам се да си го направя, не става. Ако вие знаете, и ако имате канали, направете си и покажете как става това. Кажете ми, аз вече не знам. Колко пъти съм се опитвал да си направя на този гаден български, пак не става. Не знам. Аз мисля да отидем при ония грозния полицай Тейн Пени. Отиваме при Тейн Пени, отиваме. Мисля пак да изрежа клипа, защото сега ще е дълго това самото такова каране. Да. Ще се върна, когато отидем до Тейн Пени. Грозния. Здравейте, хора! Както мога да видите, стигнахме при Тейн Пени. Ето го и Тейн Пени. Той винаги идва тук да закусва нещо. Разбира се, знаете какво обичат полицаите? Понички. Естествено, какво друго да обичат. Или донат, и това пак е поничка. Аз обичам много понички. Аз съм голям лаком на тези такива понички. Много обичам шоколадовите, най-вече шоколадовите са ми любимите. Чак ще иде да си ухапа пръстите. Ще взема да си изям ръцете. Опа! Грешка. What the fuck? Този полицай изобщо не ме подгони. Аз се откраднах колата и не ме подгони. Това. Както мога да видите, без да спирам клипа, съм си сменил колата. Смених си колата на тая. По-добра е. Защото я щупих и не иска. Ама мога да ми потрябва. Ще взема полицейската кола на Тейн Пени. Ако изобщо и се спалне тук, защото не знам. Някой път не се спалва. Не знам. Аре отиваме на мисията. Carl! Dang! Where you off to? Shit! Where you running off to, Carl? I thought we were friends. Yeah, whatever.
As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl. Yeah, right. Carl, I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys. Oh, yeah? How? I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the side. Dumb bastards. Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl. So what you saying, man? I'm saying the ballers have brains, Carl. They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than Това е нещо ни заплашвали, защото скоро ще ни фане и ще ни отведе накрая. Just say what you mean, man. О, ще ни отведе в селото. Повече трябва чак в последния град, къде е. For sure. И тогава, като минем в последния град, мислите се върна пак в Лос-Анджелес, да видите колко е интересно. Малко ще трябва да поиграя, докато такова стане. О, не! Мамка му. О, мамка му, бе! Те, ченгели, нямат ли си работа, бе, човек? Мамка му, само подгони една звезда, фак. Дали си взема мотора, той по-ми харесва. Сега ще го снайперирам този. Аре, бе! О, това си заслужава по един лайк. Това снайпериране, къде направих, леле. Добър снайпер. Давай. Успехме да ме гонят, yes. Какво? Ох! И като отидем в Сан Фиеро, ще науча CJ на нови хватки, ще отидем при ония стареца. При самурая ще отидем да ни научи ония хватки, шутовете яките. Аз път тогава не знаех как да си направя героя така и да знам хватки. Да го направя такъв с мускули и не знаех хватките тогава. Ама дали гледам ютубъри, вие трябва да гледате Хари. Той е от един от най-известните ютубъри, той е правил видеа на Сан Андреас и от него се научих така и от Магаров един такъв. Ако не сте ги гледали, не знам. Ако не знаете ютубъра Хари, може да го напишете на български, той е един такъв с очила, напишете как играе Сан Андреас и може да гледате клиповете на Сан Андреас. Аз до сега, преди пусна записа, си гледах клипчета, такива на Хари за Сан Андреас и си казах, що не пусна една такова видео. И тогава вече се сетих да малко да поиграя на запис, да се опитаме поне да се махнем от това Лос-Анджелес вече и да отидем в другите градове, защото и на мен често казвам вече ми омръзва. Аз искам някак да читна това ни такова. Ма не мога, защото вече... Маре, стига да къде е това? Сега се сетих тази мисля къде е. Защо толкова далеч? Стих се. Аз давно вече не играя в тази игра. Е, тук нека разсъщи това. Чакай. Уби отстрани. Ох! Преруших се така. Клякаме. Ако не знаете, играете от телефон, знаете как да клякате. Цъкате е това за ходенето. Кръгчето така си цъкате и почва да ви такова.
О, не, проклятие, то ако дойде близо до мене, ще гръмна със него. Давай, аз съм таен агент 777. Айде, съм таен агент. Бързо. Таен агент Карл Джанси. Защото така му е фамилията. Истинското име не може си Джей, а Карл. Ако не го знаете, само казвам. Охо. О, бронежилетка, yes! Това е добре, ще не ми за HP. Имам HP, са и жилетката като взема. Айде скочи, бе. О, не, пич. Не. Чуп. О, това беше яко, леле. Ама не гръмнах. Не! Не. Фак. Мамка му, бе. Абе, аре, стига, бе, тък му взех жилетката. Няма да ви стане номерата, бе. Аз съм добър стрелец, бе. Никой. Но, знаете ли, май ще махта фейскам, защото много ми преча и вие така не мога да ме ходите. Айде, може и да го махна. Или... Не, айде сега, стига, се легавих. Такива номера, не, аз не обичам така, не. Айде ще си остана с него. Защото, не знам. А така искам да остана просто. Малко само ми преча. Чакай, че... Няма да стане. О, верно. Аз забравих, ще има и такова. Yes. О, не, с този пистолет не става нищо. О, помпата са вече става. О, не. Факове. И аз... Ама аз забрах, че имам такова оръжие, леле. Аз забрах, че верно бех имал такова. Не, бе, аре, махай се, бе. Те погон, смотан. И... Защо така ми засича, бе? Аз трябва да бъда като пускам записи и да не засича. Защото... Чакай, това да не е някакъв шеф, бе! О, не. Това май шефа на Балас. Знаете ли, то шефа май на Балас, ама ли лавите обаче. Деле, майко. Айде, бе! Айде, стреляй по-бързо, че искам да го... Такова то тапак. А откъде ме цели, бе? Леле, майко, това ми беше накусно. О, това е зелен том, втория. Ма... Айде де, лак. О! What? Аре, бе, що не гърби, бе? Агромна, браво.
Значи то човек е бил шеф на лилавите гангстери. Оле, аз се чува. Мисля вече да спирам май видеото, защото тази игра вече взе да ми крашва, не знам. Не знам сега, някой не ми звънка. О, не, балас пак. Те само ми стрелят, те като ме видят балас. Да, мисля да всичко може, не знам, мисля това да е всичко за сега, защото много говорих и защото не знам вече, нещо тази игра вече за мен умря малко, защото засича. И да, това ще е видеото за днеска. Ако ви е харесало това видео на тази San Andreas, не знам, може и да има заглавие или няма, защото сега трябва да се чуда. И да, ако е харесало видеото, знаете какво трябва да направите, щупите лайк бутона и се абонирате за канала с камбанката, супер лек. CJ, мъкни по дяволите, бе! Мъкни, бе, CJ, мъкни, бе! Не мога да си изкажа. Знаете какво трябва да направите? Щупите лайк бутона и се абонирате за канала с камбанката. Супер лесно и е безплатно. И да, искам да направим колко лайка да направим? 2000 лайка искам да направим. Молявам ви, искам 2000 лайка за тази San Andreas. Защото ви обещавам, ако мога да таковам, ще видите накрая как ще таковаме Big Smoke. Ако нещо някой път няма да записвам, да мога да отида в Сан Фиеро, после да отидем в последния град и там ще снимам видеа, като стигна до последния град. И да, това бях аз, Адам Геймър. Чао! Айде бе!